Здравейте, мили мои, и днес ще си говорим за някакви рандом от класа, които те кара, които те насилват, брат. Насилват просто. И те са насилните. Така. Днес ще си говорим от кипите в класа. Окей, сега нямаше ме мисля, окей, ти си кипа, ама свали се с човката. Гледайте себе си, бе, чо, хора. Не нужно кой как се облича, нали, брат, ама аз се обличам. Един път се обличах с някакви дънчици и някаква от съседния клас ми вика: по-нормално се обличай. Бей, ти ли ще ми кажеш как да се обличам? И тя в момента съни си вика: брат, трябва да се облича по-хубаво. Мълчат. Там от Б клас с грозната госпожа. Една Виктория мисля, че беше. Аре сега. Ми вика: обличай се по-красиво. Аз съм отваря си малката човка да не ти така китайски. И брата си викам си много навера си го. Но тя не справя. И аз на следващия ден дойдох с някакви хубави дънки там, какво беше. Но просто си излизам съвсем нормално от вкъщи. Някаква там от трети клас, която е мой набор. Ама в момента, това беше преди колко години. Ми вика: ей, какво? Това ще бъде. Аз имам номера, ама за нещо ми пише: аз съм get out. Просто да си гръмне в кошата я. Скумрия. Аре. Сашката не говори по-добре. Мога, ама не искам. В мен ще ми кажа някои кадъри, как брат ми топка главата в тортата. Как брат днеска има рожден ден. Happy birthday, Саши! Сега всички в коментарите: честит рожден ден, да не ще взема и драма. Хайде хора, навери си го отзад. Да пукнете. Нямате рожден ден. Така че отваряте с малката грозна остичка. Аз вашето да не я затворя жестоко. Така, кифлите от коса. Имахме една. Същото звучи. Окей. Дръгай си каквото искаш, ма. И брат. Нали, фанал се го викам: дали да чуди, брат, какво искат мен. Такова искам да ти шляпна два шамара и да